първичната победа срещу Светкайца, така след два неубедителни резултата в първенството се върнахте в победния път. Мисля, че той ще продължи срещу Монтана. Надяваме се, затова тренираме усърдно цяла седмица. Наистина допуснахме два лоши мача или по-скоро резултати така ни устроиха, но така в футбол една седмица биеш, една губиш, колкото по-дълго задържиш добрата си форма, толкова по-добре. Така че радващо е, че отново сме на победния път и се надявам, че в Монтана няма да имаме особени проблеми, трябва да спечелим. Така, за разлика от някакви минали сезони, този малко по-рядко си в титулярния състав. Сега обаче се върна и вкара хубав гол. Мисля, че с това си заслужил доверието на треньорите. Аз нямам проблем с това, че не игра, защото аз много добре си знам качествата и възможностите и наистина така не ми е приятно, че толкова малко мачове изиграх. Това ми се случва за първи път, може би от 10 години сам, но така в футбола има и такива моменти, но пак аз нямам проблеми с това, защото много добре си знам качествата и така че смятам, че всичко ще бъде наред. След няколко дни идва мач с ЦСКА за повторение на финала, идва още в първия кръг. Победихте ги за първенство, мисля, че можете да се справите още веднъж. Да, се надяваме, че няма да е повторение на финала, защото за жалост ние го загубихме. Смятам, че имаме 7 реални шансове да победим отново. Направихме го на Армията. Предишния сезон ги победихме и тук, така че смятам, че ще стане един хубав матч и да покажем по-добра игра. Също имаме респект към тях. Смятам, че те имат вече достатъчно голям респект и уважение към нас, така че надявам се да стане празник за хората. Все пак футбол е за хората, не за нас. Благодаря ти.